И здравейте, пичове, и добре дошли в нов епизод на The Forest, в който ще ви обясня къде е препоръчително, нали, за повече запаси и храна, да си позволите база и ще ви покажа един нещо като глич за пещерите в The Forest, което е доста полезно, защото има нещо като безкрайна храна буквално. Сега ще ви покажа, ще използвам един сървър, в който съм играл аз и Симуис. Мога да се абонирате за неговия канал, той качва до всеки видео. Start Game. Ако ви харесва видеята, може да се абонирате, лайквайте. Най-вече коментирайте. Кажете нещо съвети, какво искате да играя. Ще му играя с Симуис. Да, Long Drive, въпреки че много гличава хора. Не са... Нали сега? Тук взимам тия работи, не ни трябват. Остров, за който ви говоря, ето този остров, ето там. Той е брутален остров, хора. Тук може да се намерите на лъже. Брутален остров. Има доста храна на него. Може да се поставите доста хубава база, в смисъл не познавам човек като приятел, нали, който да не си е построил базата там. Или ютубър. Просто почти всички си стоят там базата. Виж колко костенурки, това е страшно много храна. Костенурките са много хубави хора, защото дават доста месо и доста засищат, нали. Това са от костенурки. Издем едно снакче, че сме гладни. Ето тук ще имате едни кутийки, да посрещат, които ще ги отворите. Тези акули, между другото, дават артефакти. В смисъл, не артефакти, ми такова. Трофей. Така трябва да сте главата. Не съм трябва да. И си я взимате и се слагате на някъде на стената, където искате. В базата. Което е доста яко. Сега, нека отиваме към пещерата, да ви покажа. Какво стана въпрос. Идете към ето това разклонче тук. И продължавате леко вдясно. Ето така. Жал си нямам стамина. В следващия епизод ще снимам с Симуис. Ще започнем оцеляване. The Forest ще правим поредица. Ще правим доста хубаво оцеляване. Така. Трябва ни онези къщички буквално. Трябва да отидем ето там. И ще ви покажа на къде трябва да отидем след къщичките. Сега. Като дойдем тук. Имаме 4 къщички, такива кулипки. Нещо такова. Плот е много важен. И ето между тези двете. Така, буквално по средата. Ето така. Бойки щепчили, бе. Ето така по средата. Цак, цак. Следвате пътечката. И ето е пещерата. Така, гличат. Който иска да ви кажа. Влизате в пещерата. И си снимате всичко, което ви е нужно. Като, що ме прекъсваш, бе? Нали, взимат си нещата, като, примерно, брадвата, спрънкат, нали, тези, солата. Аз така не викам. И като излезете от пещерата, те се ресетват, хора. И мога влезете и пак да си ги вземете, като ви слушат ресурсите. Примерно, отивате, взимате нещата, слагате си базата, връщате се и пак си ги взимат. И пак си имате каквото ви трябва. Сега, като влезете в тази пещера, ще трябва да направите цак, ето така. И взимате. И това ще го запалите. И ще го използвате срещу двата канибала, които ще ви очакват тук, които пазят ли да ги знам какво правят. Ето ги. Добре, един е аут. Не ми ставай, бе. Гледай го пътол. Гледайте го пътол. Не ми се двери, бе. Лягай, бе. Айде. Така, с тези канибали, те са много полезни хора, защото като ги взимате, ето така, слагате ги един с друг, палите ги, нали, както ви показах преди малко, без да излагах радиото, ето така, цак. Палите ги и ги ударите. Те почват да горят и като се изпържат, пускат кости, които може да ги използвате за броня. Така. След като сте ги убили тези, идвате тук и завивате надясно. И ще ви чака едно
Такова въже и едно черепче. След което продължавате надолу. Нали, тази пещера е за модерната брадва. В следващия клип ще отидем за катаната. И най-вероятно ще намерим място, където да си направим база. Няма да е на островчето, защото там почти всички го правят. Ще е на някакво по-различно място. Може да е някъде близко. Не се знам, ще видим, ще решим с Симуис. Абонирайте се за неговия канал. Ох, чакай сега. Взимат си ги тия работи. Тук медове, имате тук въженца, динамити, содички, тиксо от брадвата, още стрели, клод. Ето тази боя, като не ти сте на нея, виждате, ставате червени. Като сте червени, канибалите, все едно сте един от тях, в смисъл, не ви бият. Все едно сте техен брат или нещо такова. Буквално. Пиче, мисля това от днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте и заповядайте в следващия. И до следващия епизод.